Хайде, 2 по 35, Панчев. Хайде, кажете на съдята 2 по 35 и готово. Да бе, така е. Иначе ще се стъмни. Няма смисъл да... Роко. Тя прошлите ден се плаща на полицията, сега ти доли 33. Какво? Те сега доли. И му плаща хората. За куци лева и поемат. Митинги, като има събрания, що не взимат пари за охрана? А на мачовете взимат. Взимат, защото ти Това е също обществено масово мероприятие. Би трябвало и тук да пазят безплатно. А те и тарифа служиха. 29 още една ли? Още една ли? Още една. Оно една нема сега втора. Айде, бегаво. Среща, Боби. Нещо не опонтуваш. Особено е тук. Сидералка Сото, като минеш кулата, първата община, значи говорим редовно с председател. Добре, нищо. Дават за поддръжка на